Здравейте. И здравейте хора. Аз съм Здравейте на Крис. всички. И тук е Outgamers. Аз съм Крис. Моят телефон. И днес ще играем GTA San Andreas. Да, На PlayStation 2. на PlayStation 2. И ето, както виждате, PS контролер. Отдай, купи Джойстик. То пишеш тук някъде. Аре, пускай. Dual, ако видите, DualShock нещо там си. Радиото. Така, да минем на мисия. С Хантъра. То стига и сега ще застреламе, после трансформа ще Само да не играем. види под моста. И ето, че го убихме. Убихме го. $200. Спечелихме $200. Това е И след малко ще пуснем Transformers. Че приятна музичка. И така не се спрем мислите. И да почнем с Transformers. Не, в смисъл няма да почнем с Transformers. Ще трябва да покажем нещо на родителите. Да покажем едно чудесно нещо. И да, хора, ето виждате, че вече няма кой на улицата. Да, защото трябваше да спрем на пауза. Ето, кодовете работят. Ето тук ще ви покажа Едно лище. Това са кодовете, мисля, че... Стег да фокусирам малко. Да. Аре, оставя. Мисля, че няма... Да, виждат се. Много и светло и не мога да се видят на белия лист. Да. Да покажем ли някои други игри, които? Да. После ще играем ето тази. А някой ден може и тази. Има и други игри, но... И аз съм качил някой кола. Чакай, винаги съм си мечтал да направя си на PlayStation 2. Чакай малко сега. Нека да видим мечтите. И не умря. Няма да умра, защото съм с безкрайна кръв. Той е Господ. И нека. Или пък, ето и как съм с безкрайна кръв сега. Ето така. Да пусна на пауза. Да, хора, и сега ще почваме И така хора, ето си пауза. Уау! Ти не го знае. Кое? Че може да поцелувам тъй яко. Ето. Узи. Да видим на кой гна. Аз съм безсмъртен, какво бягам, бе? И да. Сега да баваш. Чакай да завършим. И така хора, мисля това да е за клипът. За клипът на Сан Андреас. И сега пускаме Transformers. Ще пуснем Transformers. За вашия след. И ето, че вече сме на Transformers. Да, и ето, че... Вече ще пускам. Така си. Първия. Окей. Чакай малко, дай аз ще го правя. И така ще играем двамата в тим. Тук на Arena Mode. Ето ти си избери и аз ще си избера. Ти кой си? Аз не съм ти. Аз съм ето този. Аз съм... Кой беше самолето тесно? Ами, мисля, че никой от тях. Значи, ще съм с Бълбави. Бълбави и аз ще съм с Optimus Prime. И сега на коя арена ще играем? На... Мисля, че... На втората, последната дето е. Втората, окей. Ето, че зарежда. Да, ето, тя зарежда. Добре. Странно. Че сме вече... Как да се превърна в кола? Ами, с сетно това май. Или с... Пробвай с всичките опити. Уау! И ето той как да тигаме с
Уоу! Чакай, аз докато му свикна сега. И който направи повече поинт, той побеждава. Ето ме и мен. С камиона. Трябва да правим сега да ги пробим. Да, трябва да ги прибием до края на играта. Азе! Куцай! Защо не мога да го ударя? Ще му ударя с него. Аре бе, някой магийката. И аз магийка говоря. Да върти малко. Куцай! Весело. Аз само скачам, чакай, аз се объркам. И аз го побеждавам с 50 поинт, както и Аре, И ще играем още един рунд. Последният. Спокойно, хора. Ей, къв ще ми правиш ти, бе? На майка ти го. Къща. Оля, аз то съм уча да го бил 2 часа. Мисля, че скоро да свърши. Ау, не. Мац! То с някакъв бос ли? What? Аз умрях ли, бе? Си. Още живее. Добре, бе.